Няма първото гермен ли? Не, на второто. Второто. То са лита река, това няма дела оти. Наблизо же. То справо, там дето съм огръмнал и дали върдал. Виж какво направи, виж какво направи. Снима. Виж какво е чудо. Фейсбука сега тече. Сега давай там тази. Това е мърдо си бирата, пимко съм жеден, умирам. Вино. Где ти точката? Тук съм бе. Там горе остава. Гош, говориш ли тази бира, ти сега какво се пращаш да режиш? Прати ги надолу, стай колко сме. Скорема ли е минава тук някой? Горе на джипа га остава на ливата, горе бирата. Стига ги прати клипища, стига. Чакай да видят как се дират прасята, бачек. Ангия ще им показваш там на ония. Че тук е риба оправи, нашите хора виж какво правят. Но той пирето на лох ли е? Пламен ли той си цял наше? Кой бе? Кой е пламено? Кой е пламено? Тайко. Ма ти не узея да... Го взима там ли? Не узея да... Не. А, къде? Сега ще пише. Вчера с нощи като влизал в смената ги проверяме за пул. Вчера го проверили, как не се така... Какво взе да дъвче на му? Ванчо, стих, стих. Стига бе, вода имаш ли за пи? За пи. Чакай, ранчета имаме. Тя същата там же. Да. Карай, сега взема чешмата.